Ето, всичко фърс. Главния. Янко, нови пътеки се правят. Ето, главният тук направи малко толкова. Един по един обкапват. Всичко фър се връща за нов опит. Ами, потърсим нова пътека, не знам. Аз rekao да строй пад. Ами, аз заради Николай справи аз. Засмели ма? Не можа като падаш, аз ще него да снимах. Аз сега ще, ама като видам. Чай да видим повторния опит на Чичков, по третния по-точно. Той им търси екстрем. Пакни мой, пакни мой! Майко бъде има! Няма сулугва! Ами дай му газа! Ама дай ама нище! Живко викай там от татък, бе! Там ли да варим? Да. Там.